Какво всъщност представлява кълбовидната мълния? Представи си светеща топка, която се носи във въздуха, преминава през прозорец и изчезва с гръм. Звучи като научна фантастика, но подобни явления са описвани от стотици свидетели по света. Кълбовидната мълния представлява рядко атмосферно явление, светеща сфера с размер най-често между 10 и 30 см. Обикновено се появява по време на гръмотевични бури и може да съществува от няколко секунди до почти минути. Но какво всъщност е тя? Истината е, че учените все още не знаят със сигурност. Съществуват няколко хипотези, че е плазма, облака от наелектризирани силициеви частици, образувани след удар на мълния в почвата, или специална форма на електромагнитна енергия. В лаборатории вече са създавани явления, които приличат на кълбовидна мълния, но нито един експеримент не е възпроизвел напълно това, което хората описват в природата. За сега кълбовидната мълния остава една от най-големите загадки в атмосферата на Земята. Погледни отвъд очевидното.